Е, това куче. Загряваш ли? Първият тест, за дали мога миниш седналия старт, е да направиш камп с първите две хватки, направя старт за втората хватка. Правиш видео ли? Да. Гледаш ли ме? Гледам. Даже снимам. Добре е това, че правиш видео. Добре. Той... кожите ще се минат. Той все още не е готов да мине правя старт. Е, тук има едно много добро зъбче за малкия пръст. Аха. Ута, много добро, верно. Случва се. Идеално е. Това найлон е много дебело, не мога да си отбъде да се бъде. Дея. Избива пликче неща. Ай. Криш. Криш. Ебил майката мас! Ай! Дръж! О, много добре! Изглежда! Явно не толкова! Аре бе, Росене! Аре, сори! Аре, дай, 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 прибери! Абе! Еба го! Я, я! Де? Добър! Стягам в началото. Обаче готиното е, че... Айде, това е щипчета на всичко добър. Слагам първия стип. Идваме щипчетата. Криша! Аре, солид. Аре, аре, аре до корема, бе. Но не солид беше. Ай. Виж. Там било много лесно. Аре до корема, дай, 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 солид, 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 солид. Аре, дай. Това беше по-близко. Аре, дигаш. Ай. Ай, дигаш бе. Причупи е грозен. Нямаш къде шпат отдолу. Не, не трябваше да ми го казваш.